Драги старозагорци, честно си призная, не очаквах такъв интерес към моята акция. Когато имате нещо любопитно, нещо грозно, нещо, което така е в обществен интерес, да се обаждате на сайта Гласът на Стара Загора, т.е. на моя телефон и на моя служебен имейл, повтарям ги още един път, телефонът е 0898 447873, а имейл е stzmig31 маймунско а mail.bg, сиреч mail.bg. Та, когато обявих телефона и имейл адреса, още може би на втория час, в репортажа за летящия пор, тук за моята съседка, която метеше в 5:30, още на втория час по телефона ми се обади един старозагорец, нарочно не му казвам името, и ми каза, че фирма Залба, тая новата фирма, дето кмета я докара тук, тя вече не е нова, тя е една година чисти града без договори, без нищо, на временни договори, кой знае какви пари там се въртят, но това, както казвам, кой знае какви пари, но се оказа, че тази фирма почва в 5 часа да изхвърля боклука в квартал Тричучура Север, в Казански, изобщо в западния край на Стара Загора, 5 часа започва да изхвърля боклука. Нали, просто предупреждавам хората от фирмата, знам, че доста хора гледат сайта Гласът на Стара Загора, нали, нека в някакъв по-нормален час, хора, нали, не искам да правя репортаж за тези ваши глупости, но нека в някакъв по-нормален час започнете 6:30, от тогава хвърлите боклука. Сега 5:30 хората спят. Нали, нормалните хора спят. Та, обади ми се един старозагорец, ако фирма Залба не спре с тези си глупости, ще се види в сайта Гласа на Стара Загора. Освен това, второто нещо, за което ми се обадиха, писаха ми едни ученици от електрониката. Така наречената електроника, това е техникума на времето. От техникум сега май стана професионална гимназия. Джон Атанасов. Едни ученици ми писаха абсолютно анонимно, но ми дадаха линк към едно видео. Едно видео, в което се подиграват с един общински съветник от ГЕРБ. Той им е учител. И те му подложиха едно столче такова щупено и той като седна и падна и те му се смяха. Сега цялото видео беше към 30-40 минути. Естествено не съм снимано с телефон. Нали, момчето търпеливо, който е снимало, го е чакало докато падне този човек. Сега ще ви пусна точно това нещо в момента. Нали, доволен съм, че ми пускат такива неща. Малко тъпичко сега се подиграваш с учителя си, но що ме от ГЕРБ може. Макар че искам да им кажа на децата, защото те са малки деца, които са го правили това нещо, 17-18 годишни, за мен са малки деца, да им кажа, че не е хубаво се подиграваш с учителя си, но що ме от ГЕРБ може, както казах. Петко Петков е още взето най-свестния от общинските съветници на ГЕРБ, но що ме от ГЕРБ може. И Петко Петков, който предава по, доколкото знам, психология и философия в електрониката, ми вижте какво стана. Много ви моля, продължете, разбира се, да пращате линкове, да се обаждате, да пишете на имейл адреса. Всички неща, стига да не са някакви много грубиянски, ще ги пусна в сайта Гласът на Стара Загора. А сега Петко Петков, първи коридор, ГЕРБ Стара Загора. Ай, много си да пюснеш, бой! Ама не скръчи, мой човек! Ама да скръчи от това! Ай, стой при мене! Няма ни дим, смеява, ни дим, Кино! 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 Айде бе, Кино, е първи една кратка, бе! Кино! Снимаш ли, бе? Ще имате разговор с класната и след това всичките там, които не бяха карти, аз съм ги дал с родителите. Добре, ма, да не да кажете, че и нищо игра. С родителите. Господин, аз ще правя. Всички ли, господин? Да. Не пиши му. Всичките бяха там. Кои бяха там? Гено. Какво? Аз ще кажеш какъв? Ама аз съм
Добре, много ще ви е смешно. Брат, 10 не ще. Айде, дай ми 2, бе! Айде сега. Дай на мене, че ми трябва, брат, за Айде, спочи, давайте се да съм момчета. Ете, една скажа, това ще е дошъл. Брат, ще дам. Брат, ще дам. Брат, ще дам.